Здравейте хора, днес ще играем на Brawl Stars, просто не съм видел отново време и не знам какво има. Сега ще видя тук нещо в стора, дали има нещо хубаво безплатно. Някакъв мегабокс да отворя, че направо нищо хубаво не съм, значи от тези мегабоксове отворих 4 и нищо хубаво не ми се падна. Даже и един скин не ми се падна, един герой не ми се падна, само просто ти ми се паднаха. И просто от много време не съм влизал. Стана ми скучна, играя само FC. И се жалявам, просто от 2 седмици не имам видео, просто не ми се снимаше. Сериозно, просто не ме разреши да снимам. Мале колко много квестове имам. Аз не знам дали ги изпълнявам. Гледай на всичките модове имам от такива. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и ако имам някакви квестове, имам някакви квестове за толкова не. Не, нямам. Дай да играя с кой да играя. С кой да играя? Дай да играя с бебито. Ама не на нокаута ми на... Кой да играя? На Brawl Ball ще играя с Берито. Защото е готин. Това е тази картина. Има някаква нова картина. Дори не знаех, че има тази картина. И не знам, кога ще има видео, просто не ми се снимаше. Пък и бях 4 дена на море. И няма време да снимам. Просто... Има мързеши и нямах време. Обаче има видео. Не. Не бе, майко да мога да вкара. Не. Ама и без това имам един гол. Тук ще стане 1 на 1. Не. Браво бе, Франчо. Аре бе, не сега ще му давам, браво на Франка. Много е добър. Абонирайте се да стигнем 100 абоната. Ох, майко. На 500 абоната ще направя гивали. На 500. Браво бе. Райс. Абонирайте се да стигнем първо в 100, после 500 и... Добре ще. Я вие, че не съм отварял от Star Drop в много време. Да, както винаги решим да. Просто Brawl Stars ми стана много скучна. Обаче, тя дори не е на първо място, тя е на 7 там, кой беше. И видях много, ама... Просто ми стана скучно. Не съм влезал от една седмица, сигурно. Не, влезах преди няколко дена, само защото видях, че някакви видеа, че има безплатен мегабокс отстои. Да, от наванко видеята. Не. Ела ми бе. Какво ми се движи? Колко съм добър. Дай да го бим то Мортишен. Той е най-добрия на Brawl Ball. Мортишен е много добър на Brawl Ball. Давай бе. Ай стига вече. Гледайте без много марманко. Ти се чуеш на видеото. На кой говориш бе? На никой. На мен ли бе? Правя си видео, да. Ма ти се чуеш. Чува ти ли е тая майка ми направо, само ми вика. Само се чува тая. Давай. Давай, Едгарчо, вкарвай. Ритай топка. Карай. Браво бе, Едгарчо.
Давай, бей. Хайде, сега ще карам. Не мисля. Ай, бе, града удари. Сама не карам. Само се чуват. Бил той. Ами да, пак и без изключихме тече. Просто не ми се игра Brawl Stars. Мисля, това да бъде от днешното видео. Много кратко, знам. Просто не ми се играе. Верите се да стигнем 100 лайка, харесайте видеото. Да направим 500 гледания. Ай, чао!